Глава 19. Нещо, което не умира. Дори когато всичко си е тръгнало. Погребваш мълчаливо дълбоко в себе си хора и мечти. Сценарии, в които не си се сбъднал. Обичанията, които не са се върнали. Себе си от онези времена, в които още си вярвал. Не винаги плачем на глас. Но винаги скърбим истински. Носиш погребения в себе си. А хората те питат, защо не се усмихваш. Как да им обясниш? Че си погребал цели светове в мълчанието си? Но има едно нещо, което не умира. Не защото си го задържал с зъби и ногти. А защото то никога не е искало да си тръгне. Това нещо е паметта. Не като снимка. А като глас. Онзи глас, който шепне, когато си готов да се откажеш. Още не си приключил. Още има защо. Всяка болка, която си преживял, е дала форма на този глас. И когато го чуеш, дори само веднъж, разбираш. Не си умрял. Ти си се превърнал. Не в нещо по-добро, а в нещо по-истинско. Нещо, което не умира, е онова, което не може да бъде купено. Научено. Или обяснено. То просто остава. Като шепот след бурята. Като тишина, която не те плаши. Като спомен, който не иска да избяга. И ако питаш какво си, ти не си просто сърце. Ти си сърцето, което оцеля.